И така, следим тази тема и реакциите в парламента през днешния ден. Сега отиваме към темата, свързана с напрежението и войната в ивицата Газа, в Близкия изток, Израел и Палестина. Гостува ни възпитаникът на ФБР, един от създателите на Центъра за изследване на глобални хибридни заплахи, Иван Анчев. Здравейте, господин Анчев. Здравейте. Радвам се, че отделихте от времето си да дойдете тук при нас, за да влезем в по-дълбок анализ на това, което се случва през последните две седмици. Това е конфликт от години, разбира се, но терористична атака от Хамас достигна до наистина невиждани резултати и ефекти. Много човешки животи са загубени, има стотици отвлечени. Израел се закани, че ще отговори по безпрецедентен начин с сухопътна атака. Това нещо се бави все още, но има вече и заплахи да бъдат намесени други части от региона, други държави. И стои големия въпрос, всъщност това превръща ли се лека по лека в международен конфликт? Безспорно, атаката на Хамас срещу Израел от 7 октомври не е една от поредните атаки, които се случват в рамките на палестинско-израелския конфликт. Напротив, това е една много сериозна атака срещу цялостния консенсус, който малко ли много съществуваше в Близки изток през последните десетилетия. Това е един опит да се пренареди целият пъзел в Близки изток, тъй като виждаме, че силите, които са заинтересовани от това нещо да не се подрежда, да не се случва, са много силни в своите асиметрични атаки към демократичния цивилизован свят. Имам предвид първо на бойното поле на 7 октомври, а в последствие много умели и в пропагандната машина след това. Болницата в Газа, която беше ударена, говореше се в началото за 500 души загинали. Накрая се оказа не само, че не са 500, са десетки пъти по-малко. Не само, че ракетата не е стреляна от Израел, а е стреляна от палестински ислямски джихад. Още цялото това Хамас студио, което се случва в Газа в момента, работи отново в ползата на злото. Има ли друг начин, освен военен отговор? Има ли начин някак този конфликт да влезе отново в някакви рамки по мирен начин, през преговори, през дипломация? Аз мисля, че... Сега днес, извинявайте, че ви прекъсвам, Макрон също пристига в Израел. Да, тези посещения са, може би, една от причините да се бави и началото на сухопътното настъпление в Газа. Защото аз съм сигурен, че нито една от държавите, които са съюзници на Израел, няма да допуснат да започне настъплението по време, когато държавният ръководител е в съответната държава. Примерно президента Байден да започне настъплението или пък президента Макрон да започне настъплението. Веднага виждам заглавията в европейските и американски и световни медии въобще. Макрон или Байден стартира сухопътната операция в Газа. Явно е и ясно, че се правят опити за дипломатическо уреждане, но има един момент, от който не може да се очаква само дипломация. На първо място, защото през последните десетилетия бяха правени редица опити за умилостивяване, умиротворяване на палестинците от Газа. Нещо, което видяхме на 7 октомври, че не се случва, че не се е случило. Имаше целенасочени усилия на не само на кабинета на Нетаняху, но и на предишните кабинети с захарче да бъдат подмамени палестинците да се инкорпорират в израелското общество по някакъв начин. Дали чрез намиране на работа, временна работа на територията на Израел. 17 000 разрешителни са били издадени само за последния месец преди нападението за работа в Израел. И в един момент се вижда тази зверска атака, която показва, че по никакъв начин не само Хамас, аз би казал и цялото общество, което живее в Газа, аз не говоря за Западния бряг, защото там имаме малко по-друга реалия, цялото общество тотално не е готово за никаква форма на съвместно съществуване с Израел. От тази гледна точка, опитите за дипломация, те са наложителни, те са важни, те трябва да се спазват, но аз не мисля, че са единствено възможни. Израел рано или късно ще предприеме тази сухопътна операция. Тя може да бъде дори и по вода от израелските военноморски сили. Тъй като тук е заложен на карта, е заложен самия авторитет на Израел като държава и като доминираща сила в Близки изток. Тези призиви за хуманитарно примирие, какво означават на практика? Може да ви звучи глупав този въпрос, но какво значи хуманитарно примирие? Примирие в рамките на някакъв период от време и след това всичко се връща отново на фаза водене на сражения и атаки? Или е възможно едно хуманитарно примирие да прерасне в установяване на
пак се повтарям, рамки някакви на конфликта, в който този конфликт да бъде държан. Първо, израелският военен министър Йоав Галант заяви ясно и категорично, че Израел не възнамерява да остава в Газа, да окупира отново Газа. Това е ясно изразено становище. Аз съм сигурен, че израелската държава ще се придържа към него. Що се отнася до хуманитарното примирие, израелската армия даде възможност на мирните граждани да напуснат територията на северната част на Газа, отидат в южните части, но в същото време ние виждаме, че съседните арабски държави, най-вече Египет, не желаят да ги приемат на своя територия. Най-малкото, защото аз съм убеден, че египетската държава и генерал Асиси, президента на Египет, знаят много добре какъв огромен терористичен потенциал би влезъл на тяхна територия. Територията, на която трябва да влезат в Египет, е Синайския полуостров. На Синайския полуостров е едно от огнищата на ислямския тероризъм. Там е едно от 16-те подразделения на ислямска държава. Тоест, това ще даде допълнителен тласък на целият терористичен потенциал в Египет. В Йордания по същия начин не се желае да се приемат бежанци от Газа. Така че в един момент ние виждаме, че всеки казва, дръжте ги там, и в същото време се обвинява Израел за непремерени и прекомерно големи атаки спрямо мирно население. А да не забравяме, че това население е точно това, което е докарало на власт Хамас през 2006 година с избори. И победата на Хамас над Фатах е факт. Къде е международната общност в целия този конфликт? Каква е ролята на Съединените американски щати? Виждаме и тези визити, които споменахте и вие, и аз казах конкретно за днес, че Емануел Макрон, президентът на Франция, отива с призив за хуманитарно примирие, но да погледнем конкретно към Съединените американски щати. Като цяло, с едно изречение, само международната общност е силно разединена. Говоря за демократичната международна общност, не говоря за уста на злото Москва, Техеран. Но аз виждам едно разделение в самите Съединени щати. Да, американската еврейска общност е 100% на страната на Израел. Нямам съмнение, или 99.9, сигурно си има някой, който да има някакво друго виждане. Но аз видях едно много интересно изявление на бившия президент Барак Обама от днес, който призовава за по-голяма сдържаност към Газа. И сещайки се за голямата негова мечта под някаква форма да възроди отношенията с Иран по време на неговия мандат 2009-2016 година, аз си задавам въпроса как би реагирал американски президент Барак Обама, ако беше ако беше в Белия дом и американската администрация. В същото време, при голямото разделение в Съединените щати, което има обществено разделение в момента, демократи срещу републиканци, републиканската партия и нейния неоспорим лидер в момента, Доналд Тръмп, са 100% произраелски. Те имат отлични взаимоотношения с премиера Нетаняху в личен план и с държавата Израел като цяло. Демократите са тези, които са малко опитващи се да бъдат малко по-балансирани, ако мога така да кажа. И това се изразява и в днешното изявление на президента Обама, което според мен е безпрецедентно, защото по принцип подобни изявления трябва да бъдат съгласувани с настоящия президент и с неговата администрация. От тук нататък, колко дълго според вас като прогноза може да се, изобщо ако можем да стъпваме на някакви прогнози, ще се развива този конфликт? Не бих могъл да се ангажирам с конкретна... И коя е голямата заплаха? Конкретна продължителност, защото този конфликт продължава вече 50 години. Аз съм убеден, че няма да има скорошно решение. Това е невъзможно. Това е все едно с вълшебна пръчка да се опиташ да оправиш всички незгоди по света. Аз искрено се надявам, че ще бъде намерен някакво решение за Газа, тъй като това, което се случва там като обществено-политическо развитие, не може да продължава повече. Имаме Алфатах, която управлява под формата на палестинска автономия на Западния бряг, която беше брутално изтласкана в най-брутален и буквален смисъл от Хамас, от Газа. И някакви плахи опити на арабските държави да пренаредат вътрешно-политическия пъзел вътре в Газа. Докато Хамас не бъде изчегъртан буквално от обществено-политическа среда... Това възможно ли обаче? Това унищожение, за което говори установеното военно правителство? Аз мисля, че говорим в политически смисъл на унищожение. Всеки от терористите трябва да получи заслуженото си, разбира се. Но аз мисля, че ако държави като Саудитска Арабия, като Катар, не говорим за шиитски Иран, говорим за сунитските държави, като Йордания,
влязат в някакъв вид споразумение. Такова беше готвено, Израел. Такова беше готвено. Точно това е една от причините за на 7 октомври се случи. А ако влезат в споразумение в името на опазването на човешките животи на хората в Газа, срещу изшегъртването на Хамас, да, това е възможно, защото израелската държава има отлична информация, кои са лидерите на Хамас, кои са активистите на Хамас. Спонсорите в Катар също знаят на кого изпращат и с кого се договарят. Самия Исмаил Хания живее в Катар. Така че това е възможно, стига да има воля. Благодаря ви много за този разговор. Очаквам ви отново в нашето студио. Подозирам, че ще има още какво да си кажем след известно време и с надежда по-бързо този конфликт да влезе отново в някакви рамки, защото да, механизмите, които до момента работеха от страна на ООН, не работят вече и трябват нови. Какви ще бъдат те? Надявам се бързо международната общност да може да действа и тя в така създалата си ситуация. Благодаря ви много. Това беше Иван Анчев. Отново да повторя, възпитаник на ФБР, един от създателите на Центъра за изследване на глобалните хибридни заплахи. Продължаваме с новини.